Искаш ли това? Колко романтично! Муза! Какво си мислеше? Аз просто се опитвах да те изненадам. О, сериозно? Много благодаря. Знаеш ли колко много обичам да съм център на внимание? Не е за вярване. Пак си ми ядосана? Защо винаги усложняваш нещата? Понякога имам чувството, че изобщо не ме познаваш.